Започна шестият Черноморски симпозиум за млади учени в сферата на биомедицината. Той е инициатива на Медицинския университет във Варна и се организира от студентите. Целта на форума е всеки един колега, който има някаква научна разработка, да може да я представи пред свои съмишленици, да могат да се срещнат, да обменят опит, да видят интересни гост-лекции на лектори от чужбина. Имаме интересни въркшопи, с които хората могат да се докоснат до неща, които не са ежедневие в нашата практика. Ние, вашите преподаватели, се гордеем с вас, заяви при откриването на симпозиума професор Албена Керековска, заместник ректор по учебната дейност. Тя поздрави участниците и им пожела успех, като изчете и приветствието на ректора професор Красимир Иванов. Тази година в симпозиума се включват над 600 млади учени от наши и чужди университети и болници. Те ще представят откритията си и ще споделят личния си опит. Има доста интересни проучвания, които колегите са правили, доста интересни клинични случаи, които са включени така или иначе тази година, както и всяка година се засилват силата на рецензиите, т.е. Се отразяват наистина само и неща, които са интересни и клинични случаи, които имат сериозна научна стойност. Весела е един от участниците в симпозиума и ще говори за... Един по-особен вид мускулна дистрофия, която се среща при деца от ромски произход специфично. Рецесивно заболяване, което именно за това се среща по-рядко. Мускулната дистрофия е подобна на тип Дюшен, затова протича по-остро. И все още се нуждае от така повече профилактика и обяснение сред ромските мнозинства. А какво е наименованието на самото заболяване? Поясканик, мускулна дистрофия. Защо точно то събуди интереса ти? Ами, говорихме за него нервни болести и така стори ми се доста интересно, че по-рядко се среща и е сред особен тип хора. Има нужда да се говори повече за него, с цел профилактика. Участниците ще имат възможност да обсъждат научните си интереси с гост-лекторите. Очакваме професор Александър Марианович от Санкт-Петербург, физиолог. Очакваме професор Магнет Венерайм от Норвегия с лекция на сън апнея и професор Мустафа Кемал Адали от Турция с лекция за алергичен ринит. Симпозиумът е достъпен за всички студенти и професионалисти в специалности, свързани с биомедицината и здравните грижи. Той продължава до 15 април.